Как логото на Apple премина от това към това? Точно това ще обясним сега. Тази илюстрация на Исак Нютон под ябълково дърво е създадена от Роналд Уен, третият по-малко известен основател на Apple, който напусна компанията 12 дни след създаването й. Той каза, че логото представлява желанието на Apple да вдъхнови иновация и оригиналност, точно както Исак Нютон е бил вдъхновен да открие гравитацията от падаща ябълка. Но Джобс искаше нещо по-опростено и символично, затова нае Роб Дженов от местна рекламна агенция, за да преосмисли ново лого. Дженов в крайна сметка създаде нещо, което Джобс обичаше – плосък силует на отхапана ябълка и 6 цветни ивици, които символизираха уникалният цветен дисплей на Mac. Логото служеше добре на компанията и не беше променяно, докато Джобс не се завърна в Apple през 1997 година. На следващата година продуктите и опаковките на Apple започнаха да включват монохромно лого, изоставайки напълно дъговите ивици. Всички тези стилизации, като тази, бяха използвани за iMac, за да представят неговия цветен полупрозрачен дизайн. Но само няколко години по-късно Apple пусна Mac OS 10. Напълно нова операционна система, която включваше лъскав потребителски интерфейс, наречен Aqua. Така че Apple променя логото си, за да съответства. През 2007 година ерата на iOS маркира нова посока към компанията. Apple стана един от най-големите производители на мобилни устройства в света и тяхната марка се промени. Вместо Apple Computer Inc., името им беше опростено на Apple Inc., а дизайнът на логото им се промени от символ на Mac OS 10 на iPhone, възприемайки по-меко хромирано покритие, което съответства много на алуминиевото затваряне на iPhone. Но около 2013 година, с въвеждането на iOS 7, неговият плосък потребителски интерфейс вдъхнови нов стил на логото на Apple, практически идентичен с монохромната версия от 1998 година. Въпреки че това лого продължава да се използва и днес, Apple не се свини да бъде игрива. Те са използвали артистични стилизации на своето лого върху стикери за подаръчни карти. Продуктов маркетинг като логото на дъгата, използвано в последните реклами на iMac и дори промоции за техните специални събития. Това е нещо, което Apple е правила в миналото, но не толкова често. Ето как преминахме от тази илюстрация към това емблематично, забавно лого, което всички разпознаваме днес. Благодарим, че гледахте. Това беше всичко за Apple. Можете да се абонирате за нашия канал.